Съкъртява един текст, който е дневник. Пламен Казаков, втората пощерителна награда, която ще получи Пламен, не знам дали е тук. Дано да е. Се опитам да го прочета накратко. Стана облиза ноза и заспа. Не беше сънувал, както го извадиха от чувала. Мухите летяха хаотично и все пак прозрачните им крила изглеждат малко. Всеки път, когато убиеш носорог, се замисляш над важните неща в живота. Тежестта на ботушите, фактора на слънчевото олио, аромата на туалетната хартия. Вятърът пробухва русите косъмчета в очите ти и те кара да потръпнеш. Какво направих? Защо по дяволите взял този сандвич? Спиваш. И когато се събудиш, той още е там. Сгуша в краката ти, търка корен в тавана и рови с пирон в контакт на пирона. 23 май 1998 година. Никога не съм се чувствал така. Помисли си той, облече ярко-червената рокля и тръгна за работа. Резина поскъпва, трябва да кобекля, полимелявате око, трябва да поправя ръчката количка, сърбиме ухото, спи ми се. Това бях само част от табелките, сгънати в чека за сметката за парното на комшията. 1 март 98 година. Честита нова година! Воистина воскресе! 12 април 99 година. По дяволите, това червило не се отива с ярко червената рокля. 12 февруари 98 година. Да, то е. Снегът е натрупал вече 19 см, слънцето пече и отбелязва потницата върху голите тела. 27 градуса вали дъжд и духа вятър. Сините очи на радиоводещата блещукаха в ефира на 87-87 Hz. Бръкна в шкафчето, извади спринцовката и чак тогава се сети, че е свършил хляба. Точно тогава за пръв път усети това чувство, което изпита на 23 май, но сега беше далеч по-слабо, още не беше купил ярко червената рокля. 22 май 99 година. Днес видях щъркал. Всъщност, видях само половината от него, защото не виждам цялото око. Отивам да купя хляб. Не съм ял от февруари. Обличам си светло червената рокля и излизам. 3 май 2001 година. Купих си нова рокля. Ярко червена. Чувствам се както никога до сега, помисля си той, облиза ножа и отида да избира червило за новата си рокля. 11 септември 2001 година. Днес Америка празнува нова година. Има заря. 12 юни 2002 година. Лято е. Не е спирал да вали от 7 години. Топло ми. Винаги ми е топло през лятото, дори и на нова година. 5 март 2005 година. Той облича роклята си и тръгна за работа и се замисли. Защо винаги обличам роклята и тръгвам за работата, аз дори нямам работа. Нямам дори пари да си купя рокля, нямам пари да си купя хляб, не съм ял от февруари. Сам съм. Няма никой. Сам лягам в краката си, търкам корема си в тавана и...